Здравейте, хора! Здравейте, Днес ще Ятмин. играем и от Ивона, да. Днес ще играем на Grow Garden. Добре, влизаме. вече влезнала. Ивона е влязла, да, я ще я джойна. Ето. Ето, супер. Ай ще подскачам да ме видиш. Вече не съм с Теодърбина, защото е тъпичка. О, тук има някой беден, ще му дам козички. Не. Това ти ли си? Да. Не, намагнах си Елдърбин. Аз съм за тебе буквално. В смисъл по-добре е, нали? Ето ни. Да, Ивона, аз съм... От другия ми акаунт ще е с... О, май. Елдърбин. Само ще падна така далеч. Абе, ще паднеш? Ще се обърна. Да, бе, знам. Знаеш, Исках да видя отдалече и това. Виж какво е огромно. това е мое. Твой ли е? Да, бе. Ама Ти това виж колко пръскачки имам. Чакай. Буквално имаше мерчант и оттам си взех. Ето. Вижте ми пинк лилито, хора. И Бърнинг Бъда. Ивона и това също Къде е мое. скачих? Ето също. Да, аз това говорех. Е това. Да, за това Аз говорех. мислех, че взе това. Това пинк лилито ли ти? Да. Ти направо нагоре и... Аз ходя на някъде. И буквално хора поляго с няколко сплингвача. Има такова фери. Моята градина сега налита. Твоята е малко по-нали такава. Я. Съм добре. И вече се разсъждаме. Аз нямам 50, нали О май гад. Така хора, пишете долу в коментарите дали и вие играете Grow Garden. Да, пишете. Ние ще сме го казвали 100 000 пъти в другите видеа. Ивона! Я ела! Така, ето играят. Да се разменяме с Фреди. Хора, както знаете, аз съм поначинаеща, така че... Ви искали... Какво? Защо? Хора, Фреди. Не знам защо. О, Ивона, не ходи там! Там ще махне парите. Моля да не ходи. От сърце ти се моля. Добре, хора, знаете, че не Там бе. ето и градината на Фреди. Вижте какъв динозавър, хора, има смисъл да ви покажа. Да го видите. Да го направя ли? Къде отиде динозавърът? Това ми е хора, мисля, че има пашката. Тук. Но иначе много искам да те прецакам, ама не искам. Смисъл искам, ама не мога. Абе, Така се стана. прецакваш. Да, в принцип, защото... В принцип, те Да. Добре, що ме декша. Аз съм в градината ти също. Да знаете, аз мога да ви трейдвам животни за пари или вие пари за животни. Да знаете, перфектният човек съм. Да какво? Оф, Фреди. Майко мила. Добре, хора, да знаете, че в момента в 7 часа в Grow Garden ще направя фен среща. Да знаете, името ми е... Сега ще ви го покажа. Ето F16 Еда. Най-отгоре. Това е моето име и да, днес от 7 часа, днес сме 4 юли, ще има фен среща.
пишете. И на тази фен среща може да ви гифтваме И хора, неща моля за ви пари. се, абонирайте се. Много хора ни гледат и не се абонирате. Моля ви, абонирайте се. Много хора не, просто напърво са ни гледали 27, което ни е най-гледаното видео. И да. И моля ви, абонирайте се, лайкнете и коментирайте видеото, дето да не говорим на стока. О, хора, няма нищо интересно. О, моля, пишете в коментарите, ако знаете как се храни NPC-то. Моля ви, това ще ни бъде много полезно. Да. Ивана, бери си от градината неща. Да бе, аз беру постоянно. Виж, как да го правиш по-бързо. Знам как се прави. Тук задържам въпрос си е така. Мареш. Еми така е по-лесно. Ама така няма да се разберем. Как Така по принцип се прави. Е така, да. Е така. е готово. Имаш още? Дай пак. Стой първо да намеря някакви неща за да беру. Хора, пишете на коя игра искате да играем, на кои игри искате да играем, защото и на нас вече ни идва в повече да избираме кои игри. Защото хора, моля, оценявайте видеята ни, защото някои ги снимаме по много пъти. Мисля, като казваме много, наистина много. Да. Вече моля ви. Така, да знаете, че ние не искаме парите ви. Искаме просто да снимаме. В смисъл, харесваме. Не искаме да искаме пари и такива. И ви насърчавам да гледате Слави да Clashers, защото фактите му са доста полезни и IDBG, в смисъл, да, тези, които дават факти. И пишете долу в коментарите дали искате и не да пускаме и факти. Да. Къде си се качил? На Pink Lily ли си? Не! А не? На Giant Pine Economy. На Pink Lily не можеш да се качиш. И аз съм нова, не знам. Нова си, много нова. Абе, много нова. Буквално моят Burning Blood влиза в градината ти. Сериозно? Да. Тази е слаба. Не този. Ще му дам пари. Хора, колко ли пари? Не искам. Нека да си развива сам. Хора, може би с това видеото ще приключва. И да. И чао!